Скъпи сънародници, благодаря ви, че на 3 март отново сте хиляди на Шипка. Този храм на българската доблест. Тук, на този връх, покрит с бели кости и кървав мъх, се решава изходът от войната. Съдбата го поверява в ръцете на няколко хиляди български опълченски и на войниците от Брянския и Орловски полк. Техният героизъм ще причупи морално поробителя и ще отвори пътя към нашето освобождение. Каква ли щеше да бъде съдбата на България днес, ако не за велики българи се бяха поддали на вируса на манипулацията, на вируса на страха, на вируса на примирението, на вируса на слабоволието. Но те устояха и не се поддадоха, както всички вас, за които тълкът към паметта е свят и неотменим. Преди 142 години България възкръсна след петвековното османско иго. Под знамената на руската армия се сражаваха хиляди войни от много народи на необятната империя. За много от тях нашата земя се оказа последен дом. Дълбок подклон пред паметта на всички, които положиха костите си за България. 142 години българската държава устоя на историческите ветрове и съхрани своят суверенитет. Но той не е даденост. Суверенитетът изисква осъзнаване на националния интерес и воля да бъде отстояван. От нас зависи днес да го опазим, и в бъдните години. През годините много политици пренебрегваха и оспорваха 3 март. Правят го и днес. Много манипулатори се опитваха да изопачават историята за политическа употреба. Те нападаха истината с настървението, с което пълчищата на поробителя някога штурмуваха Шипка. Но и едните, и другите претърпяха поражение, защото хиляди достойни българи като вас днес отстояваха историческата памет с разум и с сърцата си. С смиреното си присъствие на този връх. Тези хора аз наричам опълченците на историческата памет. И това сте всички вие, скъпи сънародници. Към вас е моята благодарност. Вечна памет за героите! Да живее България!
виждаме.